аз и малко развалихме страна на пауза. Защото така наречения маняк, т.е. сега да ви поясня, аз съм маняка, но играя от бавката, който играе от моето. Какво направи вече? Това беше почти голям. Мисля тази писачка да и направо ще... Спряхме за малко, защото телефонът ми звънна. Така наричахме един приятелче. Ме търсеше, извинявам се много за това. Но и без това вие не сте го усетили. Смотания клипър, като ме гръмнал, няма вълната. Това е лошо. Значи човек, аз нямам нито една вълна. Аз закъсам от всякъде с вълната. И сега, хора, нещо ме бъгна яката. И стоп. Стоп за мен. Извинете за това, хора, но телефонът ми се изключи без да иска. Не знам защо. Извинявам се много за тия лагове. Но... просто... Хора, в следващите епизоди може да се пише GamerBG, така че не се очудвайте. Мислям в този епизод да разширим малко къщата. И чао, това за една секунда. Хора, решихме да не го спираме, защото просто да не мислите, че читваме. И сега мислим малко да заведем къщата. Чакайте. Ако искате, ще напишете в коментарите, който иска и ще напишем сила на това село, ако не хареса. А какво стана? Това ще се махне. И... Знам се, хора, просто сме много зле. Ето какво ви казах за ебаните стълби. Тия стълби ги прецакаха много гадно. Не знам защо. Така, тук ще направя втори етаж. Не. Ще трябва първо. Ще решим. Втория етаж ще е за нас далеко да спим, нали? Не, сигурно не се чува много силно, но... ще започна малко по-силно да говоря, защото да може да ме чувате. И какво беше това? Чакай, ще направя, ще хвърля. Малко съм пресипнал. Се извинявам за това. И този клип пак го снимаме с тъмната в неделя. И просто трябва да мълчим. Ето ти брадвата. Ама брат, това е на Месима, да е готвим това. Да, не знам. Ще се приличи на това. Да, мислех, че пак ми е. Не, какво стана, бе? Човек нещо бъга. Що ме удари? Нещо бъга, човек. Вземи две сърца, човек. Не знам, нещо бъга. Да, добре. Така, мисля да разширя честа. Аз имам един стон слаб. Нека би нищо. Излизам за малко, не идвай. Ще покажа какво стана, затова спряхме на пауза. Гръмнала един пистолет. Хора, в следващия пишете в коментарите какво да се прави, защото сега в начало и вие много може да знаете какво е. И затова пишете в коментарите. Да. И тук има ендерменчи. От! Който е гледал този клип, да пише в коментарите. You mama mъс.
коментари, Да. свинки. Задължително. И не знам дали ще ни провали, но ние ги правим много къси епизодите. Не знам защо, но пък за сметка на това ще са много дълги. Аз пък не мога да говоря, извините за това. За сметка на това ще ги правим... Но какво правя? О, ужас. За сметка на това те ще са повече. Ще е една кратка поредичка тая, но... Не знам. Още около поне 3 минути и става ден. Е хубаво. Аз чувам на лов. Ще внимавам. И ето във водата и крипърчи. А така гърми, ох, чума. Майко, наципа край. Имам 5 хапчета. Ще служа в честа. Ще дам 2. Вече имам 4. Ела. Аз ще се отдалеча малко. Има тук зомби. Кой левел си? Първи. Ела, слагам в честа 2 хляба. Ти съм горе. Той Ела. е по-силен, така на плаше да Извинявам се за тая грозна дума, дето той я каза. Нищо няма. Ох, без никакъв население. И сега не знам просто какво да правим. Тук искаш ли едно 100 часа? Имато ние сме трич. Хайде да отидем за дърва. Аз имам грабо. И аз ти я дадох. Така къща мисля да я махна. Пък да разширим нашата, няма смисъл. Аз ще се нахраня, че съм изпратила. И не знам сега какво да правим. Съжалявам, спряхме, но просто ми звънна телефона и сега ще моля тука. Съжалявам, хора, но ми звъни телефона, много се извинявам. И тук ще молят в училище. И ние този епизод снимам в училище. Макар че е неделя, пак сме на училище. Да, има такива дни. Когато е много топло, ще взема оградките. Много хубаво, че играхме с приятели. О, как се излюпах! И в принцип този навик за излюпах не е отменен от научко демончета, извините за това. И това малко разсмях моя приятел, но не знам защо. Ела да кажеш нещо, де. Ела тука. Но наистина щях да падна. Не, че щях де, но паднах. Мисля, че стана доста дълъг епизода. Само да напомня тук да спрем, може другия клип да направя някакви танки, както да те се превъзстава. О, майко! И това беше един от филмите. Но хора, също нищо се знае. Трябва да се развъне. И така хората отиде за малко. Майка му го извика. Затова спряхме, много се извинявам. Моля се, прощавайте ни за това, че спираме, но просто все пак неделя и снимаме в училище. И не знам сега какво да правя. Така, сега мисля си мисля от тази къща.
Така, хора, той сега ще се върне. И мисля и сега да спрем епизода. Ела тук. Не, че влязох да ходим до магазина. Училище има близък. Така, явно майка му, нали ви аз ви казах, че майка му го извика и сигурно го пратила до магазина. И това би доста голяма пауза, но вие не усетихте. Така, сега, има хляб бъде с глазови. О, чакай, че не сме в сървъра. И то се включи. Ела да си вземеш хляба. Оставих ти 2 хлебчета. Извинявай, тебе ли ударих? Ама ще да затварям вратата и че минаваш. Ела да си вземеш.